това, което ние сме идентифицирали и много ни радва е, че търговският стокообмен расте с много бързи темпове. 21-а спрямо 20-та година, близо 40%. Тази година вървим устойчиво към сериозен ръст и над 7 милиарда евро с търговски стокообмен, което само по себе си показва, че нещата върват добре, но сигурно има и проблеми. Сигурен съм, че днес ще ги науча от бизнеса и аз като цяло най-много обичам от бизнеса да чувам как са нещата, а не ние в министерството, нали, експертите ми да ми казват. Така че нещата върват добре определено. Това, което мен лично като министър на икономиката много ме радва е, че има български фирми, които вече дори са лидери на пазара. Разбира се, много компании имат осезаемо присъствие, но някои като варива, тестени изделия и така нататък вече са лидери. Сериозно присъствие разбрах, че имаме и в кредитиране, дори и в застраховане. Това, което виждам за момента като проблем е, че българските инвестиции в Румъния са много по-големи, в пъти по-големи от румънските в България. И ще разговаряме по този въпрос и ще така разчитам на съдействие и от палатата. В момента 7 работни групи по различни теми сме свикали в Министерството на икономиката и индустрията, в които, подчертавам, участват и работодателите, и синдикатите, и Националното сдружение на общините, и БАН дори, за да може да дават така учените. Работим и целта ни е всъщност на база на работата на тези работни групи да излезем с предложения, когато дойде следващия парламент, тъй като повечето от тези мерки изискват парламент. Да можем да им предоставим така нашето виждане. Разбира се, народните представители ще решат вече.